Доста хора не иска сниме ново видео, но няма да е на Roblox. Може би. Сега ще звънем на един мой приятел да го питаме какво. Ето го, ще го звъним. През това време ще влизам в Fortnite. Само стойте малко, ще играем може би на Fortnite. Да, на Fortnite. Чакаме да дигне, защото със сигурност няма да е скоро просто. Защото той... Не просто казвам какво... Сега прочетах. Чакайте да видим какво писаха. Не, затвори. Какво са писали? Не, просто казвам как... Госпожата казва, че трябва да се поправи. Госпожата казва, че трябва да се поправи. Какво пише толкова много тия? Да, значи тук. И така, тук какво има в Item Shop? Item Shop. Това от вчера е много я искам тази футболистка и е тая. Да. Диско Дива. Сега ще спукваме от бой моите приятели. Ако искат. Не, мой много добър приятел. Ало, Бойко! Брат, той па не е в Game Channel. Сега трябва да влезе. Той ще се усети, че не е в Game Channel. Бате Бойко. Още ли не е влязал? Иска да съм остакирка. Бойко! Да видим дали ще мога да отида в Game Channel. Защото да му кажа да отида в Game Channel. Ало! Брат, Влако, тиквата! брат, кой си ти, бе? Майка ти! Бойко ще говори ли, бе, брат? Не трябва да чуем. Бойко, явно за сега няма да играем с Бойко. Може би да му пратя покана да се усети и почваме да играем и ще ги спукваме на ранг. Invite to party. To my party. My party. Oh, come on, man. Bro, god damn. Bro. Come on, Pico. Oh! The
go, go, go. Maybe this one and this one. Maybe this a very good combo. To nie angielski kanał, nie zawsze chwała na angielski. Good combo. Някой пак се усетих. Не, тя каза, че само побълваш чурила. Стефи пак е права. И аз това чак, аз няма да споря с теб повече. Щеш. Патя момиченцата само сега. Това комбо не е лошо. Това комбо е много. Бро! Бехел, ще спрат ли да пишат? Дразнят ме. Когато ми пишат, не изгасва екрана, защото съм на стрич. Не стрич, не стрич. Поне се вижда стрич. Това преди беше да казва съм тук кацат, защото не се. What the Oh, come on! Това не е честно! Да, елит. Аре, то Бойко ще си свърши ли играта? Ти после някой ще си Айде бе, брат. Инвайт. Ми да, ако искам, бати. Само според. Хора! То ще ми приема ли? Дразни ме! Писва! Аре, свърши тази тъпа игра. Какъв си ти, бе? Хайде, бе, Бойко! Брат! Ай! Добре, хора, явно в това видео ще гледаме Бойко как играе. Тъпия му геймплей. Дайте да видим Ванко дали... Хора, стойте, имам идея какво е това. Сега ще влезем в Google. Долу, чакай, стой. Бойко умре. Най-накрая ще отида в парти чанел, брат. Айде бе, бате Бойко, бате Бойко. Бате Бойко! Най-накрая отида в парти. Най-накрая! Какво правиш, бе? Стой. Не го киквай, don't kick. Не го киквай. Бойко, през цялото време седях и снимах видео за YouTube и просто казах на хората, ами добре хора, явно в това видео ще гледаме тъпия геймплей на Бойко, брат. Oh man. I'm kicking to you this play again this next today, okay? Ванко е стока! What, bro? This is the play again this next today I'm play you do minimum ground. Уникално ще бъда, наистина не мога да повярвам, брат. Play trios, bro? Минимум ground, искаш да играем с него трио?
Let's... А? А? Искаш с него трио? Ок. Okay, man, go to play trio. Go to play Ама ти какъв клип trio. снимаш, бе? Минимум грал. Какъв клип снимаш? Някакъв е такъв за Fortnite. Блен. Yeah. Иги. This mini Mongrel, my friends, this Bulgarian children. Yes. What rank is he? Like you. Кой ранг беше, бе? Diamond 360. Diamond 360. This mini Mongrel. This bot. Mini Mongrel is bot. Твой ранг. No. Hihi. Mini Mongrel, clip it me. Clip it to me. Бойко, Why? кой ранг си? Diamond 346%. Аз съм 68. Лапай ми. Не се казва Y, защото Y е защо. Абе, бал съм тебе акцент. Не говориш ли на акцент? Снимам видео на тук. Какво видео снимаш? На Fortnite, на какво друго? Добре, здравейте хора. Днес ще видите как ще уиднем поредното трио. Ще клипваме хора. Минимум грал ще ги кери. След което ние ще го Не керим. е вярно, че ще ви кера, защото не съм играл от много време. Да, това е истина. Но минимум грал, много добро копеле. Малко е, но доста добър. Да, I'm on Така. 10. Yes. I'm Минимум грал, тук с цялата игра ще трябва да говорим на английски, защото Бен е някакъв македонец. Хубаво, аз днеска ходих на изпит по английски. Окей. Само петима от нашия клас. Go guys. Just win. On me, full box. Bro, we can, Boyko, we can get elite if we win this game like 20 kills. Yeah, I pick to elite, I pick to elite. Тъпо, затваряй си устата. Bro, is Mini Mongrel good or no? Yeah, good. Minimum grau is good. Is Male, better puta, than não me? stai no crop. I'm a good man. I'm a good man. Where are you guys? I'm a creature of the night. I'm pushing of the night. That Bro, oh On my me. god. On me, bro. I'm a creature of the night. Minimum grau, help. I haven't materials. Oh my god, guys, I'm dead. Fuck. Bro, Help, shit. minimum grau. Stay here. Minimum grau, help me. This rush. Help. One build, bro, one build. Good job. Mini Mongrel, help him, you stupid bitch. Okay. Minimum grau, brat, și minimum grau is bot, brata se venea de igra și igra Bitch, с că-ti това mate. То откъде знае? What the fuck, bro? You're a fucking bot, man. Yeah, I'm the best noob in Bulgaria. Yeah, bro, you're the best noob, bro. You're the fucking best noob. Абе, не ги пускай играм тебе, си те ще убия, бе, малумник. Okay. Mini shit, bro. He's mini shit, you feel me? Видиш се? Видиш? Minimum grau, you is mini shit. He doesn't have balls, bro. He's fucking gay. Fucking gay, вика. Bro, go get my fucking Weeboot, man. Македонец, моква и си затваря устата. защото Бичко ти мате. Ай, на Бичка тебе. ни матре. Минимум грау, аре бе, брат, направи нещо, бе, много си слаб, бе. И днеска хора ще гледаме как минимум грау не прави абсолютно нищо. Бездейства като най-големия бот, не знае на къде се движи. Да. Bro, Вземи this ми guy's so картата, не fucking взимай dumb, цялата man. Македонията, вземи моята карта.
Кой така? Аре, бе! Не, брат, ти какъв си педал. Oh my Малък. god! You fucking noob! Аре, бе, минимум грал. Дет. Oh, he's dead! Какво ти я кажи, бе? Kill him! What the fuck? Абе, минимум грал, ти ще го тос как вика, бе. Бато, даме тука! Си убица аз, нига! О май гаш. Бойко, я ме направи парти лидер. Окей. Бойко, do you wanna play duos? No! Минимум грал парти лидер. Бойко is my friend. Boy, you're so fucking dumb, you little kid. You're fucking nigga on the street. Bro, you're a fucking nigga. Goodbye, nigga. Goodbye, nigga. Оле. Че бах ти вързаното копеле, бе. I have a this. I have a this. I have a Пускай, this. Сега то сме инвайтва да му приема ли минимум грал? Не. Не. А ти кога ще ми гифнеш, бе? Ти кога си ми гифнал? Ти кога ще ми гифнеш? А ти? Когато ти ми гифнеш. Ти колко ми бакси имаш? Ще си купя. А? Ще си купя. Колко имаш? В момента. Да. В момента в картата ми имам 100 лева и баща ми каза, че ще си купя V-Bucks. 100. Аз имам 50. Какво ти гифна за 50? Не знам. Ооо! Минимум грал, сега пак ако ми свалиш процентите, повече няма да игра с тебе. Процентите. А така, ти си от... Ти не знам откъде си, но знам, че си отсигаш като махала. Ти си много голям бот. Ти си много голям траш. Абе брат, тази сега минута игра не можеше да направиш абсолютно нищо. Ама ми направих един кил. И вие нищо не направихте. Леле, чудо голямо. И аз си гледам. По-видял, пошторял. Да бе, скачай си, няма проблем. Ама ако падна пак процентите заради тебе, няма да игра. Поне англичани навършеше нещо. Нали викаш, че Аз бил това някакъв нещо на честно. македонец? Взех помпа. Още 2 помпи имам. Брат, нали викаш, че бил македонец, бе? Да и... Еми, Не, аз съм дет. Аз съм много стъп. where are ya? Мен ме убиха на зиплайна, брат. Защото нямах никакви оръжия. Гледайте, те тук се бият с кирки. Аз убих поне един. Браво те, бе. Това нищо не мога да направи, нали знаеш? О, колко купи си в Brawl Stars? Питай майка ти. Мама, колко купи Бойко в Brawl Stars? Дет. Не знае. Брат, тронота. Крак. Брат, не ми беше прозрачен на шибаната помпа. But you dead. Брат, не ми беше зарадена тъпата помпа, бе. О, минус 7. Ако падна още един път, левкам. Yes, минус 6. Ти е най-добре на земята, брат, сега си говори. Убивате на секундата, като паднеш. Хора ще играем. Бисъл га задай реди, бе.
Брат, тя е лоби, пуснах 1-1. Абе, мале, не, аз не да игра от си. 50 години ти Абе, ми бегай, аз не игра си вече. Бойко! Какво бе? Дай рейди! Абе, ти добре ли си бе? Айде дай рейди да загрее, тогава ще играем. Ама на мой мап, на мой мап. Айде кажи кой тъп мап искаш, този. Това е майка ти, бе, чакай. Тя че не зарежда. Оп, ако ми зареди, нека ще го пусна. Защото PlayStation ти е бавен. Не, главата че е бавна. Ето го. Млъкни, бе. В този тъп мап, дето няма и два... Абе, давай реди ти да си говорил, бе. Дето няма и... Брат, дето не дига и 5 FPS този мап. Абе, брат, кой те е питал млъкни малко и веднъж, бе. Майка ти. А на мютни се, бе. Кой на кого казва, аре, бе, къде си още няма така вътре, бе. Брат, на тебе сигурно малките деца по улиците ти викат: "О, мамо, виж, бати дъртия чича." Абе, не. Ти да Така, не аз обичаш да ми пееш на китайски после. Кой ти пе на китайски? Нема, бе, спорт. Не се тревожи моето момиче. Не се тревожи, гей. Айде, дай така по-бързо да табия и да се потушкам. Няма да чакам повече. God damn. Не. Го. Не се... добре. Опа! Я мога да спомня. Ама не да ме скликнеш. Гей. Кома говориш? Брат, ти гледаш ли го този? О, чакай, че не знам конец. Брашко ми лагва, бе. Защото ти лагва, аз ти казах, че този мап не дига и 5 FPS. Брат, нищо не лагва. Принцип не ми лагва. Не лагва, защото... Брат, гледай, не мога да се диска нищо. Брат, гледай, не мога ми изжитни играта, бе. Брат, аз не мога да я чутна, буквално. Още един рунд и стига. Не, няма стига. Тогава ще отивам да игра с англичани, нали там, какво беше? Да, защото бия, нали? Айде, давай. Чакай, че ми са нередени неща. Добре, вече се качи на това да не супер стръгвам. Не го очакваше това. Аз съм умен, не съм слаб като тебе. Направи чал. Долу е! Потролиш, бе, падал малък. Аре, идвай! Още е последен рунд е това. Защото аз може и да спирам. Защото игра сигурно вече 2 часа. Защото вече игра сигурно час и нещо. На кой му пука играе още? Да, ако иска мога да играя още. Ма като иска. Добре, това вече е последен рунд. Дай
Ама колите? Леле, бе, си много голям бот, бе. Искаш ли да се стига да видим кой е най-големият бот? Червено скопа, Бот опа. съм бил. Ти винаги си бил. Просто приятелите са такери. Не, нямам граплер. Бе, брат, си на тъп, бе. А към къде отиваш ти, бе? Я дай си взема един граплер. Ти имаш приятели, бе, брат. Правиш. Брат, няма граплер. Кой това е? Стой! Искам да си пусна. Стоя, бе. Оу! Ето. Чакай, ресетни билда. Аре, ела! Идвам. Че някой ми писа и брат ми угасна. Не ми е битва! Брат, не ми е битва. Абе, брат, гледай го, бе. Sigma Music, на мен ми върви на... Не ме би. Мале, Брат, казах ти да не ме биш, бе! Не, тук направо беше много хубав клипет, затова не се... Не знам, че никой не го видя. Защото изгасна екрана. Защото някой ми писа. По-добре съм станал преди. Същото е носи. Майка му стара, кой ми звъни, бе? Кой ми звъни, бе? Какво искаш, бе? Какво? Какво? Звънял съм ти преди 5 часа, ти като ми звъниш чак сега. Ми беше звънал по-рано. Брат, не кой тук, че ти учиш. Аз познам на никой не отпука. Ти има само тройки, четвърти учиш. Не за това. Мале, братле, колко е това. Защо падаш, бе, педал? Защото нямам граплер. Тия педали не са създали мапа да дават граплер. Да, той е един от тях. И пак не ми това. Бихте на 65. Той аз съм на 40, ама да говоря. Аз още не мога да видя, брат, той момент толкова много ми лаги. Има хитна. Абе, как не те хитнах, бе, копере малко? Ще съм по-добър от него. Си. Абе, стига си падал, бе, момче! Я ми дай мините тогава! Яйла! Ама спих едно! Помощ!
Само едно изпи, ей, аз изпих едно. Може ли по? Ама ти две ли си пиеш, хубаво. Бах ти жената. Но не мога да го видя, бе! Защото сега съм нинджа. Аз не те спомня. Да би се влезна, бе. Станали съм по-добър, нищо не го водиш. Не. Ма, той още изтахилва, бе, гледай го, бе. Спих едно мини. Две. Зажал. Едно. Так, не ми иди това, бе, не ми иди това, бе. Не! А той още не спира да пада, брат. И аз не спирам да падам. Не, бе, какво правя? Не! Ай, стига ма би, бе, педа. Оле, What your head? You are gay, you are gay, you are mega gay, bre. Šta te slazili, bre? Я махнем като да ти видим басейн. Точно не се спавиш. Какво става така? Ще се телепортира в бокса. Оправиш, бе, брат. Стига си сега. Какво се? Аз трябва да се науча да хипвам. Мале, къде пускаш главата, бе? Мале, къде се заврява? Ама, брат, как не ти срещаш с тези малки пръчета толкова с бързо тези скочета, бе? Не мога да разбера. От това време играеш тази шамана, бе? 4 години. Сирете ще му набия, той вече ще набие 100. Защо? Добре си, бе. Лесно, що? Защото вече не се играе ранкета. Добре, брат, още съм силен. Аз те бих 14 на 6. Браво, бе. 8 кила повече от тебе. Имам чувството, че яко речи куитна. Не. Че някакъв дет не е играл от 1 милион години и те би. Не, бал съм го. Брат, преди мишката ми да се оправи и светеше в лилаво, сега пък свети в синьо.
Върнаха Биг Буш бомбовете. Какво е? Уния Бошо... Не пука за тия бомби, бе, да, Дай реди. Чакай, аз Не ми се цъка с този скин. Оп, не е така. Знаеш кой скин най-много искам от тази там шопа? Килорена. Кой? Килорен мъжки. За 1500. Килорен? Да, от Star Wars ще го видиш. Казва Един се черен мъж. Кайлорен. Не знам, мен много ма кефи. Не знам, мен много ма кефи. Много искам. Защо не искаш някоя футболистка? Футболистка, що не искаш? Не ме кефи чак толкова много. От тогава, що не искаш Сайрон? Сайран? Да. Не. Аз бих си го взел. Сайран ли? Той тук ли е? Чампион Сайран. Да, бе. Не. Това е отвратителен скин, брат. Би ли си взел Фънкопс? Какво си взел? Фокус? Не бе, Фънкопс. Оня, дето диското. Да бе. Не. Шипрекс. Ела тук да те отрепам. Що е? Сайран, ела да те отрепам. Шипрекс. Капър. Ето скин много е добър. Ето, брат. Вау. И ето. Виж ли го? Как се казва този скин? Кой? Ето. Тоя? Да. Не мога да се сетя. Много добър скин. Сезон 8 Battle Pass. Ти имаш ли го? Не, аз тогава не играх. Много добър скин. Дай пак е тук. Ама този път моля ти се не умирай. Ей! Скачаме на моето място. Брат, аз съм IGL, така че... Какво си? IGL. Кой е IGL? IGL. Аз командвам къде да скачаме, какво да правим. Не, Може. Много хора, бе. тия хора си гледат работата, аз след това качваме зиплайна и се зиплайна към една къща. Брат, на 99 лайт. Не ти се баваш, брат. 99 лайт ще му набия на лоша. И ми го скилнах отгоре на което. Ма гледай лоша, къде е скочил, бе, брат. Те би се в газа сняла игра с тега, чо. Що е? Защото най-големия бот на света е. Що съм ти направил, бе, брат? Аз ти казах, че тук капсам, ти ми викаш речал. Ма че си момент, бе, брат, къде паднах, аз виж къде си ти, бе. Не, аз какво правя там, да ме убият ли искаш? Не си гледал. Вземи ми картата и просто се махня тук. Ага, И ти си фудет. Да, и ти си фудет. Синя помпа. Кликни, бе, кликни, че са чува, че ще изнасират тук, бе. Какво ще да правят? Аз съм жената. Да, ти си не слабия в България, нормално. Ага, два. Двама ли са? Да. Аз ти казах, ти се правиш на големия мъж. Унищожи го, брат. Унищожи го. Оп. Ще ги кучнеш, вярвам в теб. Няма материали, брат. Бегай, скри се тук зад стената. С плашки. Бегай, абе скри се зад някоя стена, бе. Браво! Сплашни. Бро, имаш мац. Билди, бе! Бро! Да, слаб съм бил, нали? Най-слабия. Пак ги убих и двамата. Защото ти казах какво да правиш. Не, имахме... Сега може да ми вземеш карта и да ме ребутнеш. Да, стой. Идва точно. Бягай, моля ти, умолявам те. Как разбра, че идват? Чух им стъп. Бягай.
Брат, как ще дойде някакъв Майдас, който ще му набия 99 лайд, бе? Чакай ти марка. Ето тук може. Вземи тази помпа, каквато идея, просто за да има после и за мене някаква. Коя бе? Тук пред те, о, снайпате. Бягай, бе. Брат, Бягам, какво бе. правиш? Ми GG. 2 кила. Тя си, брат, ще те снайпна. Какво правиш? Оп. Браво, бе. Как го лезем на това? Скача ти. За тебе служи постройки. Да, видях. Не се пускай. Чува е. Браво. Така че внимай много с мача, защото имаш много малко. Имаш 23 билда. Така че внимавай. Отдолу. Уби го то отдолу. О, те са и двамата, дърпни са тук. Не! Брат, защо умираш толкова бързо, бе, брат? Кой го каза? Първата игра кил бе, плюс един. Да, ти нямаш един кил, какво ми си караш? Брат! Дай реди. Дай реди, стига си викал бе. Ти имаш просто един кил, бе, как да не викам? Хубаво бе, шефе. Направи ли 11 бе? Не. Чак другата година. Добре, как е по-хубаво, да си по-малък или да си по-голям? Минимум грал. Как е по-хубаво, да си по-голям или да си по-малък? Не знам. Отговори бе! Не знам. Имаш ли мечта? Той е явно глух. Ако се чуди, ще говоря, тъй просто съм болен. На мене full piece. Fully box, роландет. Брат, взех това оръжие. Той дойде към мене, почнах така да го спама. 21, 4 пъти по 21 и пипенам, брат. И точно последния куршум, преди да му хване кръчето, той На ме. никой не му пука, гледаше работата, брат. Ти не си мириш. Къде падаме? О, дай класик. Абе, ние с теб нямахме ли мейн локация? Да, имахме тая. Да, това беше нашата, ама не, няма падаме там. Защото много далече, много занимавка, много майки ти има там, бе, беге. Бегай, бе, циганин. Какво? Бегай, бе, циганин. Как беше това, бе? Аз това съм го чувал. Не там за Жулиета ли беше? Какво беше? Не, бе, Лили Иванова казва на... Забравих името. На някой. На Константин. Да, и му казва, бегай, бе, циганин. Де той казва, обичам те, Жулиета, чайка, бегай, бе, циганин. Да, е това. Бегай, бе, Оле-ле-ле-ле, то си осра друг. Ама я си го срах между другото. SMG, паднах и на помпа и на SMG. Дет! Опа, неочаквано.
Има едно соло, той избяга. Знам. На там някъде. Там го видях как прескача оная ограда. Не, ето го, там е там. Внимай, че има такова снайпер. Снайпна ме. Бах ти майката. Хвърли се не дивно. Mă voi cu telefon zburat mă la Fortnite. Am ca să fiu mai. Да, знам. Брат, я го стига, защото съм на малко. Стига. Ама аре, ние да ходим на там. Бойко! Давай бе, зад нас сега ще дойдат. Искам ти един дръмгън. Бойко идва. На малко е, моля те. Не дей усирай работи. Брат, как може бе? Абе, нали беше на малко бе, щом набих 70 лайки не умря. Ще се хил на тъпия гей. Ма ти си гей бе, че ми вика, че не носи 70 Аз намира. какво направя? А имаш ли някакъв мац? Аз си казах, дай брат да се върнем, защото съм на малко. Дай брат се върнем, защото съм на малко, ама аз тръгнах да се върнам, но той се снайпи. И той е снайпи. Брат, той ни кочи на 2 в 1, не мога да повярвам. Аз поне му убих дулото, брат, е тука. Сега той ще дойде да му вземе картата, да. Как аз поне ще убия някой, бе, брат. Да знае, че или след тази игра, или след другата може и да спирам май. Шуме гей. То го не служиха. Чукате манафи, оу е. Чакайте. Баща ти. Не. Не и днес, не и сега. Ти какво би направил, ако си е тук горе, ако си на някаква голяма сграда и някой ти сплитне? Ще му скочи върху него, докато не сплитва. Мисъл, аз докато падам и ще го застрелям в главата и той ще умре. Да, но си едно в едно, примерно. Ще скочи И в той те храст. сплит. А ти рискуваш. Глава 150. Колко? 153 бие този пистолет глава. Ето А зеления райфъл бие 109. набих 153. Чакай малко. Цигани, я ти ще ни слагаш моят приятел. Цигани. Фурнет. Не се мисли за някакво добър. Потому що е по-близко. Брат, не знам къде какво бие. Бой. Къде падаме? Добре. Бе, то път да ги унищожим. 19% съм на Diamond 3. Заради кой? Заради тебе? Не е вярно. Мисля, че имам перфектен дроп за тук. Да, имам. Ще дойдеш ли на мен? Защото аз имам перфектен дроп за О, имам и помпа. Аз чам към тебе.
живееш в мотел. Я още тук някой служил биш. Ето тук. Двама са. Хилват. Моля. Помпа, ако нямаш. Имам. Аре, ще взема тази, защото преди ми беше любима. Няма бе. Бойко! Не носам. Буквално съм не. Не, че брат, ако направиш нещо. Имам банани, имам и 3 минути. Той сега ще ги попне, брат, нормално. Бягай, имаш импулски, бе. Аз викам, бягай, имаш импулски. Имаш импулски, още 9 можеш да избягаш. Ама бота кога ще се сети? Марс, ако те убият те си. Унищожи ги от бой, брат. Аз няма материал, брат. Не, моля ти, ако умреш. Чакай, с хил. Бягай, бе. Не. Не, Да. това ме уби, не уби. Да. Да, още една. Не, аз не искам 11. повече проценти брак. Бях 68, сега съм 35. Добре, дай последна, чак само се сменя скина. Хора, това ще бъде видеото. Вече ми омръзна да снимам. А ти до сега снимаш. Какво? Ти до сега снимаш. Да, снимал съм 52 минути. Чао хора.